Здравей, YouTube, и сега, както вижда, ще изтеглих томболата с един сайт, ще го има в описанието. И да, първо победителя е Шлинки. И второ, благодаря за 40 абоната. Все пак толкова трябваше да гивавея. Сега ще снимам поредици, сигурно, най-вероятно. Но Майнкрафт нещо такова. И само исках да изявя, че победителя е Шлинки. И аз ще му дам приема по скайп. Те искам да съм... И да... Чак. Има Шлинки. Добре, Саша. Добре се там. Добре. И ще го напиша по скайпа и ще спра кипа. Защото няма хиляда хора да го гледат. И затварям гивавея. Който, първо, ако не сте спечелили, ще има и другия, след като взима втори премиум, ще направя още един гивавей. Обаче ще е друг победител. Аз ще запиша Шлинки като победител и той дори да се запише няма да победи пак. Или нещо такова, не знам. Не съм го решил още. И добре, чао. YouTube, поставям.